Не можа да те разбера, ама как е. Дай. Дай, Матвеевич. Хайде, Ричо, дръж. Хайде, Ричо. Хайде. Ако искате, дай да качим и другото е тук. Дай. Има ли го пуска? Стана като изваждам, ще те направя. Само да не ги затриеш. Не, ще ги заприеме. Гледай, стана като не така. Дай. Не! Сюда!